Готова ли си да сияеш? Готов ли си да сияеш? Здравейте, прекрасни! Днес е най-дългият ден на Слънцето и за това е време да засияем всички. Няма да говоря, просто искам да ви дам практика, но първо ми кажете, чувате ли ме, виждате ли ме? Откъде ме чувате, откъде ме виждате? Напишете в коментарите. Да, не. Чуваме те, виждаме те. Напишете в коментарите. Откъде ме гледате, откъде ме чувате? Чудесно! Сега да затворим очи, да седнем удобно, с ръцете нагоре, поставени на колената, около нас да е тихо и спокойно, да сме спряли всички други звуци около нас и да започваме. Нека да започваме. Ха-ха-ха. Готова ли си? Готов ли си? Супер! Yes! Първо вдишаме на 4, задържаме на 4, издишаме на 4, задържаме на 4 и броим. Вдишаме 1, 2, 3, 4 с затворени очи. Задържаме 1, 2, 3, 4. Издишаме 1, 2, 3, 4. Задържаме 1, 2, 3, 4. Вдишаме 1, 2, 3, 4. Задържаме 1, 2, 3, 4. Издишаме 1, 2, 3, 4. Задържаме 1, 2, 3, 4. Вдишаме 1, 2, 3, 4. Задържаме 1, 2, 3, 4. Издишаме 1, 2, 3, 4. Задържаме 1, 2, 3, 4. Вдишаме любов, издишаме всичкото напрежение. И сега затворете очи и нека Слънцето, което свети с най-голямата си сила, днес да освети нашето тяло. Нека да почувстваме тази енергия в тялото си. Няма значение къде се намираме. Нека почувстваме енергията на Слънцето. Как влиза през нашата глава. Влиза, осветява главата ни. Чувстваме се енергични, силни, жизнени. Мислите са ни здрави, чисти и красиви. Слънчевите лъчи преминават през нашите очи и ние виждаме живота красив. Всичко, което се случва около нас е красиво, чисто и добро. Хората, които срещаме, са изпълнени с доброта и виждаме най-красивите неща. Ние виждаме и наблизо, и надалеч. Очите са ни здрави, чисти и красиви. Слънчевите лъчи преминават през нашия нос и ние вдишаме любов, издишаме напрежение. Вдишаме любов, издишаме напрежение. Вдишаме тази слънчева енергия и носа ни се изпълва със светлина. Всички синуси, всички
Дихателни пътища са изпълнени със светлина. Слънчевите лъчи преминават през нашите уши, осветяват нашите уши и нашите уши започват да светят и ние сме изпълнени с любов и светлина. Чуваме само думи на любов, думи на благодарност, прекрасна музика, чуваме само прекрасни неща. Слънчевите лъчи на слънцето преминават през нашата уста и изпълват нашата уста със светлина. Ние започваме да светим. Нашата глава започва да свети. Цялата вече е изпълнена със светлина. Думите, които изричаме, са любов, благодарност, признателност, красота, щастие, богатство, мир, любов и хармония. И това изпълва нашата душа. Ние комуникираме с много любов. Слънчевите лъчи преминават тук. Ние усещаме любов, нежност, красота. Слънчевите лъчи преминават през нашето гърло. Това е центъра на комуникацията. Той започва да свети. Ние го обсипваме с любов и светлина и комуникираме с много любов с всички хора. Всички хора комуникират с нас с много любов. Слънчевите лъчи продължават надолу и осветяват нашето сърце, нашия сърдечен център. И ние започваме да светиме. Нашето сърце започва да свети. Ние привличаме любов, привличаме радост, щастие, любов и красота. Ръцете са изпълнени със светлина. Слънчевите лъчи обсипват нашите ръце и те са готови да прегръщат, да бъдат прегръщани, да се чувстват прекрасно. Енергия, жизненост, тя е в нашите длани. Чувстваме сега, след като сме изпълнени до тук с любов и светлина, ние чувстваме енергия, жизненост. Слънчевите лъчи преминават надолу. Слънчевия сплит, това е центъра на получаване, центъра на нашата воля. Слънчевия сплит започва да свети и ние получаваме любов, пари, здраве. Имаме силна воля, действаме и получаваме всичко, което пожелаем. Слънчевите лъчи преминават надолу в нашия корем. Корема е центъра на емоциите. Освобождаваме всичко, което ни тежи, всичко излишно в корема. Затова освобождаваме корема и го изпълваме с любов и светлина. Здрав стомах, здрави черва, здраво тяло. Осветява слънчевите лъчи, осветяват нашите рамене и ги изпълват със светлина. Ние изправяме тялото си и освобождаваме товара, всичко, което ни тежи в живота. Светлината преминава надолу, през краката, през колената, мускулите, таза. Всичко е осветено, чувстваме ги прекрасно, стъпили сме здраво на земята, смело, уверени. Ние сме уверени, силни, смели и действащи. Колената са напълно здрави, цялото ни тяло е напълно възстановено. Светлината преминава надолу и достига до нашите крака. Те са стигнали до земята и тази светлина преминава от главата до центъра на земята. От небето до центъра на земята и обратно. И ние започваме да светим.
Единственото, което отпускаме всяка част от тялото си. Чувстваме въздуха, отпускаме всичко, защото всичко започва отвътре да свети и само единственото, което чувстваме, кожата си. Главата ни започва да свети отпусната, раменете са отпуснати и светят, сърцето ни е отпуснато, изпълнено с любов и светлина и свети. Слънчевия сплит, стомаха, изпълнен с любов и светлина и свети. Таза и краката и ръцете са изпълнени с любов и светят. И ние чувстваме единствено с кожата си тази енергия. Всичко, което е вътре в нашето тяло, започва да свети. И сега нека да се фокусираме в центъра на слънчевия сплит. Това е слънцето, за това се казва слънчев сплит. Нека да разширим тази енергия отвъд нашето тяло. Слънчевия сплит започва да се върти, започва да свети като една топка, която се върти и свети като слънце, разпръсква своите слънчеви лъчи настрани. Нашата енергия започва да свети колкото стаята, в която се намираме. И всичко около нас започва да става по-здраво, по-красиво, по-щастливо, по-спокойно. Спокойствието се изсипва върху нас. Ние светим, слънчевия сплит започва да се разширява, ние разширяваме себе си, слънчевия сплит свети колкото сградата, в която се намираме. Ние светим толкова силно, че имаме влиянието на цялата сграда, в която се намираме. Ние разпръскваме любов и светлина и светим навсякъде в сградата, където се намираме. Всичко, което около нас е здраво, красиво, чисто, щастливо. Разширяваме още повече нашата светлина, разширяваме я колкото града, в който се намираме. Разширяваме тази светлина, целият квартал, града и всичко около нас започва да свети. Всичко става по-здраво, по-красиво, по-щастливо и ние виждаме само здраве, любов, богатство, красота и прекрасни неща. Разширяваме тази енергия още повече, разширяваме я до континента, разширяваме я до планетата и ние светим толкова силно, че ние сме в центъра на планетата Земя и ние осветяваме цялата Земя. Нашата енергия свети толкова силно, че повишаваме вибрациите на планетата Земя и се чувстваме прекрасно. Не само ние, но повишаваме вибрацията на планетата Земя. Всичко около нас се чувства чудесно. Ние светим. Светим. Това ни помага да получаваме. Сега, когато сме на тази честота, ние получаваме всичко, което си пожелаем. Ние получаваме случки, събития, материални блага, хора, предмети, всичко, което си пожелаем в тази енергия, ние го получаваме с лекота. И тук и сега нека да осъзнаем, че всичко, което ни се е случило до сега, ние сме си го създали и всичко, което желаем, ние можем да си го създадем. Важно е каква енергия излъчваме във всеки един момент. И за това осъзнато, когато сме изпълнени с любов и светлина, ние създаваме най-красивите неща. И сега, какво е намерението, съзнателното намерение тук и сега? Намерението, какво е това, което искаме и какво е това, което не искаме в живота си, какво искаме да освободим и какво искаме да добавиме в живота си. Кое е това едно нещо, ако се случи,
целият ни живот ще се преобърне и ще стане прекрасен. Нека се фокусираме върху едно нещо, за да може там, където е фокуса, там тече енергията и то да се осъществи. Затова нека точно в това намерение да вземем решение тук и сега, това намерение да го изпълниме със светлина, да го поставиме в шепите си, да си го представим тук и сега. Все едно го държим вече в шепите си, да го обсипеме с тази слънчева светлина, която свети толкова силно и да го поставим след това в сърцето си. То вече е поставено като намерение и ние вече го усещаме и сме блажени, че вече го имаме. Нека си спомним всички моменти, които сме били истински щастливи. Нека си спомним дали те са пътешествия, почивки, любими хора, времето с тях, прегръдките или други случки, събития или получаване на материални блага, ключа от апартамента, ключа на колата. Какво е това, което ни караше да се радваме и да сме щастливи? Нека тази енергия на радост, щастие да ни изпълни сега и да си спомним, че ние сме създатели на нашия живот. Както сме създали това, което ни карало да бъдем щастливи, така можем да създадем и това, което желаем. Нека го изпълним с енергията на Слънцето днес и да си представим какво искаме да имаме след 1 година, след 5 години, след 10 години. Да го изпълним с тази енергия, за да може да се материализира максимално бързо. Нека използваме тази енергия, за да може да получаваме и да постигаме. Какво е това, което бихме искали да имаме след 1 година, след 5 години? Нека да си го представим като един филм. Все едно гледаме филм, където вече това нещо се осъществило. Дали е мечтаното пътешествие, дали е сума в банковата сметка, дали е сума, която държим в ръцете си, дали е ключа от апартамента, дали е апартамента мечтания, дали е колата, която мечтаем, дали е мъжа или жената, които мечтаем да имаме. Какво е това едно нещо, което ако го имаме, след 1, след 3, след 5 години ние ще се почувстваме истински доволни и щастливи. И нека да го погледнем, все едно гледаме на кинолента, че вече това нещо се е осъществило. Нека това нещо наистина да се е осъществило и да го почувстваме сега. Гледаме го, изпълваме го с тази енергия. Какъв човек сме станали? Нека да погледнем тази страна. Кой е този човек, който е постигнал това? Какви мисли има? Как се чувства? Как изглежда? Огледай го хубаво. Какво поведение има? Какъв начин на живот живее този човек, който вече е постигнал това, което иска. Това е новата идентичност, новата аз. Нека да погледнем тази нова аз. Нека да погледнем от това, че вече сме го осъществили. Нека да светим мощно и ясно с цялата си енергия на Слънцето и да внесем тази енергия в това преживяване. И сега, когато знаем, че вече се е осъществило, да благодарим, защото виждаме как се е осъществило бързо и лесно. Филма, който погледнахме, ни показа, че има по-лесен, по-бърз начин за постигане.
единственото, което е нужно: вяра, любов, благодарност и светлина. Нека да обсипем нашето тяло, да светим и да получаваме. По пътя винаги имаме някакви висши сили, които са се грижили за нас. Нека да им благодарим. Дали е Слънцето, дали е Бог, дали е Вселената, нека да благодарим. Те са ни помогнали да постигнем. Но днес нека да благодарим на Слънцето, защото то свети с най-голямата си енергия и ние чувстваме силата си точно сега. Ние сме по-силни, главата ни свети, енергията е по-силна, тялото ни свети и го чувстваме енергично, жизнено, изпълнено, здраво, краката ни, ръцете ни, всичко сияе, свети, жизнено, енергично и ние танцуваме танца на победата, вече постигаме и с тази енергия нека си дадем сега обратна връзка. Какво е това едно нещо, което ако направим днес, тук и сега, ние ще постигнем това, което желаем? Какво е това едно нещо, което ако постигнем точно сега, ние ще осъществим максимално бързо нашата цел и мечта? С какво можем да помогнем на Вселената да ни помогне максимално бързо, за да осъществим първите стъпки? Какво действие да направим още днес, за да стане максимално бързо осъществено нашето най-съкровено желание и мечта? Нека да помислим за това. Какво е това едно нещо, което ако го направим точно сега, ние ще постигаме всичко с лекота. Нека да благодарим на себе си за това изживяване на висшите сили, да благодарим с любов, да прегърнем целия свят с тази енергия, с тази любов. Нека да я обсипем с енергията. Ние сме сила, ние сме енергия, ние сме мощ. Нека да прегърнем себе си, да си дадем максимално любов. Нека се обърнем с любов към себе си, към всички и да постигаме бързо и лесно всичко. Обичам те и ти благодаря. След 1, 2, 3, 4, 5 ти си по-силен, ти си по-енергичен, ти си изпълнен с тази енергия на Слънцето, ти си безграничен, ти си могъщ, ти си всичко, което си пожелаеш и можеш да постигаш всичко лесно. Ти си безспирен, действаш постоянно, без да спираш. Обичам те и ти благодаря. Гледай това видео сутрин и вечер, за да се заредиш с енергията на Слънцето, за да изпълниш себе си с любов и светлина и да постигаш всичко с лекота. Обичам те. Обичам те.